Трите прасенца. Имало едно време 3 прасета, които искали да си построят къщи. Първото прасенце било много мързеливо. Не искам да ходя до града за тухли, казало то. На прасенцето изобщо не му се работило и затова построило къща от слама. Второто прасенце казало: не искам да ходя чак до града за тухли. Къща от клечки ще ми свърши работа. Те са доста здрави. И така второто прасенце направило къща от клечки. Третото прасенце било доста трудолюбиво, затова построило къща от тухли. На следващия ден Кумчо Вълчо случайно минал до къщите на трите прасенца. Първо отишъл при къщичката на най-малкото прасенце и казал: прасенце, отвори ми вратата или ще ти издухам къщичката. Малкото прасенце казало: няма да ти отворя никога. Вълкът се ядосал и издухал къщичката. След това първото прасенце веднага избягало и се скрило в къщичката на второто прасенце. Вълкът продължил по пътеката и стигнал до дървената къща. Вълкът почукал на вратата и казал: прасенца, отворете ми или ще издухам къщата. Двете прасенца казали: няма да отворим никога. Вълкът се ядосал и издухал къщата. Прасенцата веднага избягали и отишли в къщата на третото прасе. Кумчо Вълчо стигнал до къщата и на третото прасенце. Почукал и казал: прасенца, прасенца, отворете ми, иначе ще издухам къщата. Те отговорили: няма никога да отворим вратата. Вълкът започнал да духа, но се изморил и така и не можал да издуха къщата. Не мога да издухам къщата, но ще вляза през комина. Когато прасенцата чули, веднага запалили силен огън и сложили гърне с вряща вода. Вълкът паднал точно в гърнето. Тогава малкото прасенце сложило капака на гърнето и там бил края на вълкът.